Я извикай котките. Извикай да ги го къпиш. Не. Чуете? Пис. Ето виж как да заобградиха веднага. Пис. Сега, махаш телта. Махни телта, реко тъй. Ние първо да го разклачи и тогава да махни телта. Не, махни телта. Разклачи го. Няма да гръм, че държиш тапта. Малиш държиш тапта. Махай телта, бе. Мими, още нататъка се обърнете. Тъй. Да, бе. Няма махни, махни телта, бе. Размахниш телта, дръж тапта и го развълникай. Чой се качва. Ай сега, дръж тапта, бе. Що? Дръж сега, болника е здраво, Ари, бе, да, бе. Ама не към ти, бе. Нищо да. Ти ако го чакаш тъй, трябва да вариш тапта по-малко сега. Това не е като не простото. Котката Шули. Махай тапта по-малко сега. Ще чук пръсти сега. Те полекичка трябва, полекичка. Ама, какво ти го... Сега коти малко, коти сега да какво ще стане. Си файда. Я сега разбълника и те го пръскай. Не!